Барбара. За лелите на Барбара. За лелите на Барбара да стана да играат. Ајде, колеги. Чо, Јусеф! Чо, Јусеф! Чо, Јусеф! Лелите на Барбара да стана да играат. Ајде! Ајде, посрещаме викуентката всички заедно. Стоп, колеги. И кој каза? Къде е тази видеоентка? Чакаме ја. Ајде, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. И така, посрещаме видеоентката. Ајде, колеги, 12 клас, адиес. Ајде, за Барбара, за најкрасивата видеоентка. Всички гости горе! Да посрещаме викуентката Барбара! Ајде! Чо, Јусеф! Чо, Јусеф! Чо, Јусеф! Сеќи се ви Јорум! Чо, Јусеф! Чо, Јусеф! И така, за Барбара и за Богомиле е најјакиот поздрав од Шибил и од родителите. За Барбара, за најкрасивата викуенtka. Ајде, всички младежи тука до неја, всички младежи до Барбара, ајде. Од масата на викуентката да станат да заповядат да уважат на викуентката. Која од нас е палавата мацка
на този глас. Јашаме само за Барбара и Богомил. Хеј, хеј. Најкрасивите ја видеорени, скрцаха од танците сирени, и всички гости са по масите, напълните горе от чашите, по 12 нека да броите. Тази мощна бала се разбиде, на здраве казва нас, на всички нас, най-паната маска ще е до вас. На здраве казва нас, за всички вас, на здрава нека да е, Јашаме, хайде! Да са живи и здрави. Демон дева с Стипе. Хайде. Имено. Хайде. О! Барбара и всички гости. Демон с Стипе, и байрара дева ме чавен, маре ми ама, ленгите кера, лендан Колумбия те вика. Демон с Стипе, и байрара дева ме чавен, маре ми ама, ленгите кера, лендан Колумбия те вика. Всичко си имам, Господи, здраве, късмети, много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки кучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмети, много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки кучета.
богатство са моите деца и моите малки кучета. Всичко си имам, Господи, здраве и късмети, много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки. Јашаве! Продължаваме с една хубава балада. Нека първия поздрав да бъде за Барбара, къде е нейният кавалер, да го видим. Богомил, един хубав танц да изиграят тук пред всички. Айде, сол минор, Адгиамо Кардия на Зафири Спелас. За Барбара, за нейният кавалер, за всички гости, за всички младежи. Нека да бъде първия танц. Камерата да снима един хубав бус за най-красивата, за Барбара и нейният кавалер Богомил. И за нейните родители да са живи и здрави. Јашаве, Марино Веќе! За Барбара, за нейните прекрасни родители и за всички гости. Venimos donde vayan a Isis, que vean a Isis, que van a la crisis ortograda. Venimos toa antamoconos. Me nace caso que lea voz y barco sin Adghiamu Cardia. Adghiamu Cardia, voz y barco cego, ora y povero, creo tacaleo sin Adghiamu Naxia.
Abbiamo cambiato, posti fa possego, ora il povero Leo da Galeo, sti abbiamo un'axia. Това ли беше? Не се обаждаш вече. Живота продължава, нищо че те няма, мога и без теб. Приключих вече. И така, за най-красивите, за Барбара и за Ралица. Abbiamo cambiato, posti fa possego, ora il povero Leo da Galeo, sti abbiamo un'axia. Abbiamo cambiato, posti fa possego, Leo da Galeo, sti abbiamo un'axia. Yaşa be. За Ралица, за Барбара. Abbiamo cambiato, posti fa possego, ora il povero Leo da Galeo, sti abbiamo un'axia. Aotalisi, questo è Takari. Разбира, мила, без вести продължила. Благодариме на танцуващите и така продължаваме с поздрави. Айде, колега, един хубав ключек да ги разиграем. Виждам, че не сте в много настроение. Един хубав, модерен ключек за Барбара, за кавалера, за всички младежи. Ще ги изчакаме, нали?
всички на дансинга. За најкрасивите мъже за Кабела, не така? За Кабел е за Богомил. Аспарух. За всички джамбове. Джамболе. Айде бе, атака. За всички джамболе. Гюзел. Които са уважили Бисера Албена да са живи и здрави. За абитюрентката, които са уважили Бисер и Албена и абитюрентката Барбара. Чо, Гюзел, чо, Гюзел, чо, Гюзел. Яшаве! Хо! Хо! Колеги, и така, нашия приятел ще бил казал да не забравяме сме от Дърманци най-прочутото село. Няма второ да се знае. Марка. Така, ще бил казал, че Дърман остава номерено да се знае, момчета. Има в Испания и България на всека. Айде! Айде едно албанско парче от нашия колега от Найден. Айде Албания. Така, нека да видим какво става тук. За Богомил и за Кабела, обаче Кабела не го виждам, брат. Ай, тук. Да не мърдаш от това. Айде!
тешка кавазурна, да видиме как играат. Yaşa
За Барбара Вакирушо. Яша. Direi barbari promisia Vakir dušo Dali panda tučoreja Vakir srce I čustina tučoreja Vakir dušo Pare ove uareja Vakir romije Vakir dušo Dali panda tučoreja Vakir srce I čustina tučoreja Vakir dušo Pare ove uareja Vakir dušo
Sessioneutu, Sarbedeki, Arakeltu. Bomba, ya sabes. Cavalida va vecchiaia, era che un magistratio, satisfate madara, era che un magistratio, satisfate madara, era che un magistratio, le patra che gyan, shukarora gyan, travisa che gyan na vecchiaia, le patra che gyan, shukarora gyan, travisa che gyan na vecchiaia, i borisi bomba bomba, oggiamo trossi bomba bomba, che lena il planeta, arena il planeta, Barbara si bomba bomba, oggiamo trossi bomba bomba, che lena il planeta, arena ya sabes. Да смени малко ритъма. Айде! Айде, Макарович, се малко. Специален поздрав за Барбара и нейните приятели и за всички гости. Айде! Всичкия не душа и живота ти разби, късно не се смени, сам съм. И живота ти разби, късно не се смени, сам съм. Само станаха сега и подоби любовта, тази момента е твоя, защо не казваш? Само станаха сега и подоби любовта,
здраве казвам аз, за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве кажваш, коя от вас е най-хубавата мацка в този клас. Най-красивата абитюрентка скъсало танци своята рокля и всички боси са по масите на памито горе чашите. До 12 искам да броите, до 12 искам да броите. На здраве казва нас за всички вас. На здраве нека да е за този глас. На здраве казва нас, коя от нас е първата мацка на този глас. И така, пожелание на младежите, продължава Ключенка 6
без 10. колеги. И така поздрав продължава за всички гости, които са уважили Бисери Албена. За всички вас. И така, поздрави за всички гости. Хайде!
оркестар. Лака.